Здравейте! Аз съм Михаела и се включвам от къщата ни в село Гняздово на язовир Студен кладенец. Моята дъщеря Габи ми се скара, че не съм правила интро на видеята си в YouTube. И това сега е моето интро, тъй като аз записах доста кадри на видеото, което ще видите днес. Но интрото не съм го направила и всъщност го правя сега. В това видео ще видите как с каяк плавахме до Коневския водопад в язовир Студен кладенец, как ни гони дъжд, заобикаляни грамотевици много падаха наоколо. Но и двата дни, единия ден ходихме до водопада, а втория ден се отправихме на запад към Средна Арда и обратно. И в двата дни, слава Богу, се разминахме с големия дъжд, особено във втория ден. Дъждът не беше просто дъжд, а някакво мини цунами, което пристигна от юг, от към югоизток всъщност. И удари с такава сила, с такива страхотни талази, вятър, че добре, че вече бяхме излезли от язовира, бяхме прибрали лодките, влязохме в буса и запука. И да, така че и двата дни се разминахме, много готино приключение се получи. С някаква доза адреналин, защото през цялото време се преследвахме с дъждовете наоколо и с бурите, които вилняха в района. И това го направи всъщност едно незабравимо преживяване. И ви пожелавам приятно гледане! Ето ни в началото на каньона, който ще ни заведе до Коневския водопад. Една част се налага да извървим пеш. Леле, тук какво диво станало. Пълна екзотика. Ехо, здравейте, вече сме на водопада. Коневския водопад на Коневската река зад нас. Много готино място. Точно под скалите на големия Ципей. Връщаме се обратно при лодките. Лизара е водач. Сли педали. Не е везаро. В лодката сме с Васко и Зара, която реши този път да седне отпред. И от водопада се насочваме към Дарец и Параклиса и голямото 300 годишно дърво, което беше дъп. И след малко включване оттам. Музиката.
Добре, ние сме на параклиса на село Дарец. Това е селото без път, което е останало изолирано, след като язовирът е бил построен, язовир Студен кладенец. И ние сме сега тук при параклиса на Дарец, под ето това огромно хубаво дърво. Хапваме, тук малко релакс и се връщаме обратно. Да, отиваме към острова. А, отиваме към острова? Да. И там какво ще правим? Ще видим дали ще ни завали дъжда. Ще гледаме ли елени? Ако има елени, да. Имаше на идване, да. Не знам, елени няма на острова, пошути. Както може би виждате, срещу нас има стена от дъжд и сме се насочили към брега, за да я изчакаме да ни отмине. Оф, май яко ще ни вали. Ох, ние спряхме и се екипирахме като за буря. Ето я ни вижте. Чакаме дъжда. Чакаме дъжда, който идва ето от там. Може. Виж, че нататъка върви. И... върви, да, отгоре, от към север. За сега ни заобикаля, но... така застрашително за духа вятър. И е много възможно да ни запраска след малко. Така че сме подготвени, в очакване. Само да ви кажа, че статистически... язовирът се разбунтува. Не точно. Това се казва на определени хора, които... Паско определено не го свърта на едно място. Вече се връщаме обратно към нашия бряг. Времето утихна. Дори бих казала, че е прекрасно за каяк. Лекичко вали, но водата е тиха, спокойно. Птички пеят. Зара и тя тук се наслаждава. Зара и Елица. И действаме. Гребем. Пада, после на Дарец. Thank you.